С аплодисменти и така, момент, госпожо Баканова, съгласни ли сте, без да се подмазвате? Ами аз казах още в началото. Може би предопределихте решението на публиката. Благодарим ви, момчета, благодарим ви за таланта, благодарим ви за сърцата, благодарим на вас, господин Мацурев, в лицето на община Банско, за днешният празник. Честито! Благодаря на община Банско, благодаря на всички вас, благодаря за наградата. Да, всички я заслужавате, Благодарим от сърце, благодарим за това, че се раздадохте от сърце в днешния празничен ден. Благодарим ви, че направихте празника ни толкова истински и толкова български, колкото само ансамбъл българи могат да го направят тук с техния ръководител Христо Димитров. Аплодисменти! И сега аплодисменти от сърце за нашия изпълнител на днешния празничен ден, Бояна Карпатова. И вие сте едно голямо истинско българско хоро. Чао!